Към всички, които имат бизнес, днес имам въпрос към вас. Когато клиент се държи грубо с вас, какво бихте направили? Слушам и направо не мога да повярвам. Това е някакво съвпадение, някаква подредба на планетите ли се е случила, защото и ние точно миналата седмица имахме неприятна случка с клиент. И като видях клипа на колегите, реших, че искам да споделя и аз. Та клиентка си поръчва от нашия сайт, обаче ние веднага виждаме, че тази клиентка предния път, като си е поръчала, не си е взела поръчката. Ние винаги звъним, питаме, съчувстваме, всичко се случва в този живот и затова и ние сме готови да помогнем с каквото можем, но не тази клиентка просто беше решила да не си вземе пратката. И сега поръчва пак. При което веднага и се обаждаме и с извинение започваме да й съобщаваме, че поръчката ще я изпълним, но само ако тя плати с карта предварително. Не сме я питали защо е била толкова жестока към нас, просто й обяснихме политиката си. На следващия ден обаче получаваме обаждане от нея и този път тя е супер разлютена, как не е успяла да плати с карта. Как проблеми имало с нашия сайт. Бедният той добре, че не може да чува, иначе сигурно ще да спре и да работи, да изпадне в депресия, ако беше разбрал какво беше говорила тя за него. А в същото време ние бяхме получили поръчки платени с карти от други клиенти и ги обработвахме. Интересно ми е да знам, вие как бихте отговорили и как бихте постъпили на наше място?